Фирма Универсал НВГ представи по време на изложението Агра множество новости в областта на прецизното земеделие, оборудването за пръскачки и нов бранд машини. На тази годишното изложение Агра нашата фирма Универсал НВГ ООД може да представи няколко новости, като основно те са в сферата на прецизното земеделие във връзка с продукти на фирмата Мюллер Електроник, които предлагаме. А именно това са новия автопилот на фирмата Мюллер Електроник Track Leader Auto и неговия представител Track Leader Eastier, който е мотор за управление към вулана и може универсално да бъде монтиран към всякакви типове машини, независимо от то дали са комбайни, трактори, самоходни пръскачки и всякакви други самоходни машини. И новият терминал, който фирмата Mirror Electronic представя, това е терминалът Track Guide 3, който е с капацитивен 8-инчов тъчскрин дисплей. От Универсал НВГ обявиха и промоция на продуктите на фирма Mueller Electronics, която е във връзка с 25-та годишнина на компанията и се провежда с любезното съдействие на немския производител. Промоцията се състои в специални цени на новата GPS навигация Track Guide 3 и в трите модела, като включва и новите автопилот системи Track Leader Auto. Други новости, които предлагаме, това са оборудванията за пръскачките на фирмата Mueller Electronic, като именно това е ASD протоколът, който фирмата представя тази година. Това е възможност за подвързване на вече съществуваща система Spray Light за управление на пръскачката, която